Имотните измами са реалност. За изминалата 2025 година подадените жалби са стотици. Престъпният контингент се е специализирал в това как да ти вземе имота и стотици хора годишно стават жертви. Но има прости и лесни стъпки в това как да се защитиш. Стъпка 1. Тежест върху имота. Това е оптималният вариант от почти всички опити за посегателство. Тежестта върху имота би могла да бъде ипотека към банка, като тук минималната стойност е 5000 евро. Друга ефтина и ефективна тежест би могло да бъде запазено право към роднина. Разбира се, има и други варианти за тежести, които може да обсъдите с адвокат и да използвате. Стъпка 2. Кадастрална схема. Много имоти се владеят по линия на унаследяване и често наследниците пропускат да се впишат като собственици в кадастъра. Това оставя широко отворена врата за измами. Ако това е вашия случай, извадете кадастрална схема. Необходимите ви документи са удостоверения за наследници и нотариален акт, защото липсата на кадастрална схема може да бъде ключов фактор при имотна измама. Стъпка 3. СМС известие от имотен регистър, с което те уведомяват за нотариално прехвърляне на имот, който е на твоето име. Срещу минимална годишна такса получаваш това известие. Тук вече проблема ще е наличен, но хубавата новина е, че ще си информиран и ще можеш да реагираш. Стъпка 4. По селата масово се намират унаследени имоти, чието собственици са се преселили и не ги ползват. Законът позволява присвояването на такъв имот чрез обстоятелствена проверка. Тук възможностите за защита са редовно плащане на данъците, регистриране на комунални услуги на името на собственика и регулярно посещение. Когато боравите с имоти, възползвайте се от услугите на специалист. Чао!